Когато започнах да танцувам народни танци, просто исках да танцувам. Баба ми ме запали и не знаех, че всъщност това ще бъде голямото ми желание да ми стане като професия, да стана хореограф. Няколко години танцувах, толкова много ги обикнах народните танци, харесваше ми хореографите как работят, въобще всичко, което се показва на децата. И тогава реших да кандидатствам в хореографското училище в София. Разобедиха ме, казаха ме по-добре в Пловдив. И така и постъпих, но от малка си мечтаях да бъда хореограф. От малък си спомням, че обичах да танцувам. За мен това беше най-важното нещо. Цялото ми същество беше свързано с танците. На заден план бяха уроците, здравето. Всичко беше свързано единствено и само с танците. И може би защото дълги години като танцор работих върху себе си, върху естетиката си, вижданията си за живота, по-възрастните хореографи прецениха, може би те ме насочиха да стана такъв, какъвто съм в момента хореограф. Подхвърлиха ми идеята, защо не опиташ да кандидатстваш. И така, всичко започна просто от една идея. Да си призная откровенно, вече ми се размива в главата точно какво съм очаквал, когато завърших в Пловдив музикално-танцовата академия. Тогава някак си мечтите бяха да влезем в залата, да работим с децата, да представим себе си като хореографи, нашето виждане за постановката на танц. Това си спомням в момента, въпреки че вече 5 години минаха откакто завършихме и 5 години усилено работим точно това, за което сме искали. Това си спомням аз в момента, че искахме да се докажем, да покажем на света, че можем и ние. И ние можем да измислим танци, ние можем да го поставим, да го представим и то атрактивно на публиката. Въобще не очаквахме, че ще намерим веднага работата, която ни се предложи, за което сме наистина истински щастливци. Че поехме такъв голям ансамбъл и надявам се да върви все така напред ансамбъла, както се стараем да показваме на децата и въобще на цялата общественост на град Русе. И така постепенно започнахме самички да търсим малки дечица в детските градини. От детската градина започнахме. Работа в детската градина, учим ги на основните движения, основните стъпки, основните хорца. И постепенно, приказката измежду децата тръгва, измежду родителите тръгва измежду хората. И хората явно разбраха, че ние сме млади хора, които искаме да работим, имаме малко по-ново виждане за работата с деца. Първата редичка близите от тази страна, втората редичка от тази страна. Само се прехвърляй. На блокчето. Да. Четири редички, значи. Момчетата ще минете отстрани. На момичета. Сетите ли се? Да. На блокчето. На блокчето и между вас ще бъдат момичета. Както на последния концерт, точно. Този начин. Ясно? Разделяй. Ставаш навън. Тези, които остават, обикалят. Хайде излезте сега. Така се разминават. Добре, това е. Така, спорта. Така сте за финал. Вие сте на страни и вие сте на страни. Отпред минавате. Нали? Добре. Айде се ставайте от начало. Thank you.
Детето е много важно нещо в живота на всеки един човек. Детето е толкова чисто, невинно. Не може да му се скараш, да му се развикаш, да го навикаш. То просто трябва да му го обясниш. Аз лично смятам, че децата са като един компютър. Трябва да намериш точната програма, която да го обучи, да може да направи дадения танц или даденото движение или даденото изпълнение както трябва. Ако не намериш точната програма или точната приказка с това дете, няма да стане, няма да се получи. Това видяха, може би, в началото хората в нас, че ние гледаме по различен начин да обясняваме на децата. И даже при малките, особено пък при малките деца, ние гледаме да го направим под формата на игра. Всеки един танц, който го заучават, го започваме под формата на игра. Тоест, те повтарят това, което ние направим, но така, че да могат да усетят интересното в самия танц. Иначе най-лесно е да застанем, да кажем, стройте се в права редичка, дигнете левия крак, дигнете десния крак, подскочете, клекнете. Това е най-лесното. Въпросът е те да не се усещат като дресирани в танца. Ние искаме те да го усещат като една игра, една детска игра. Значи почва се оттам. Вие се заканвате на момчетата. Сега ще видиш какво ще направим. Те попащат на пластуната. А, да. Момчетата. Але, вие си карате вашата си игра. Наперени, приклекнали, вие сте си старши. Това ще спастуна, ако се скриваш от момчето, той ви търси. Къде? Кой ме пада? Аз от една крия, от другата страна в Стоприя. Точно това нещо. Цялата игра с пластуните е един разказ. Това е един разказ. Още до самото начало. Още в самото начало, вие като излизате напред, се заканвате, ето сега ще видите ние как играем с старците. Нищо, че ги играете, нали, малки деца, пък играете като старци. Имитирате ги. Играта на старци. И в това излиза леко комично. Вие ще ги бавите, нали, по-лекичко танцуват, по-лекичко и след това вече заканваш се на този дядо, а сега ще ти покажа аз на себе. А пък ви то не е отмъщение, ми във връзка с това, че те са ви хванали бастуна, после пък ги залавяте за крака и са ткани и така, хубаво с главата. Ха-ха, как ли хванахте? А, обаче, това е всичкото е постоянно ако един контакт между момичета и момчета. Аз ако ти хвана крака и така, ти няма да я извикаш? Ще извикаш, не? Аз вас не би чула. Трябва да извикате, ау! Някой ме хвана. Вие сте изненадани, трябва да покажете тази изненада в лицата си. Взем да накараме момчетата някой път да ги ощипят. Thank you.
ние съзнаваме отговорността на това, което правим в залата. Не е, както го казах преди малко, да започнеш да го обясняваш само на детето. Да подходиш трябва към това дете по определен начин. Всяко едно дете си има чувства, всяко едно дете си има собствен естетически морал. Ние ги възпитаваме тези деца не само да танцуват, не само да бъдат едни машини в залата, които да изпълняват определени движения, определен набор от танци. Ние ги учим ги на съвсем други неща. Да изглеждат добре, естетически, като започнем от мъничките, да връзваме косите, как да бъдат в залата, как да ходят изправени и не само в тази зала, по всякакъв начин да се личат, че са танцьори. Когато излязат по улиците, като ходят, нали, винаги им казваме, един танцьор се личи, че е танцьор, само като го погледнеш как изглежда. Ако е неогледен, ако е разпасан, нали, той не е добър танцьор. И как винаги така им казваме, както се научите тук в залата да влизате, така ще бъдете и на сцената. Така ще бъдат и в живота. И мисля, че добре се справят. Но често пъти се сблъскваме с проблема родители. Може би първо трябва да започнем с възпитанието на родителите. Да, вярно, те са на работа и въобще детето позволяват се да закъсняват. Детето се влияе не само от родителите. Детето си има среда, която най-много влияе върху него, върху неговия начин на мислене, върху неговото възпитание. Ние се стараем децата специално да ги възпитаме тук в залата, да бъдат една среда, която да влияе на всеки един по-отделно. Да не е детето, което танцува в ансамбъла, да се влияе от средата на улицата или да се влияе от средата на училището. Или от много други такива среди, които има ги в живота. Стараем се да създадем едни условия тези деца наистина да се възпитават. Не е важен само танцът. Важно е детето като човек, най-накрая, като се обърне да каже, да, вие ми мърдахте краката, но вие ме научихте на други неща. Още като започнахме, ако си спомняш, първите бяха едни мънички, които ги поехме, сега са в нашата младежка група. И виждаме как тези хора са се променили изключително много. Вече имат собствено мислене, вече не можеш да им кажеш, да ги излъжиш. Не знам дали случайността съществува, но аз, според мен, поради една случайност, дойдох в този ансамбъл. И нещото, което ме накара да остана в него, е прекрасното отношение, което получавам от ръководителите, от целия ансамбъл, от всички, които се намират около мене. И мисля, че това отношение ме учи да бъда наистина, да уважавам хората в тези колективни танци, защото българските народни танци са едно като малко колективно общество, което не кара да уважаваме другите. Доста време съм танцор от 8-9 години. Много харесвам народните танци специално. И дори аз бях прекъснал за едно определено време, обаче просто не мога да се видя без да танцувам, защото мене това ми е хобито и тук имаме много приятели, които също ме задържат. Аз танцувам от вече около 10-11 години народни танци. В началото се записах, естествено, по желание на родителите си, но това, което ме накара да продължа да танцувам толкова време и да не се разделя с ансамбъла е самата страст към танца, самата музика, самия фолклор, самата красота на българските народни танци влиза в кръвта, самия ритъм просто почва да циркулира и става едно някакси неразделна част от живота ти. И това ме кара да оставам тук и до последно да не се разделям с колектива и с приятелите си, и с танците, с хореографите и с всички, които са в ансамбъл.
Хо! Няма лъчезарността, въобще липсва. Абсолютно през цялото време. Ма, нали? Целта е точно да сте усмихнати. Защо? Трябва да се ги изпусква. Често пъти са ни казвали, какъв ви е проблема на вас? Вие там танцувате си по цял ден, весело ви е, широко едва ли не около врата, пък ние тук, нали, от 8 до 5 си имаме редовна работа, вие с децата е лесна работа. Танцувате, толкова. За съжаление обаче не е така. Трудничко ни беше в началото, докато свикнем, че има организационна дейност. Този ансамбъл, някое дете отсъствало, пък залата трябва да организираш, кога да бъде концерта, самия концерт да направиш и така нататък. Всичко беше доста трудно, но мисля, че вече свикнахме и доста добре се справяме с нещата. Естествено, имаме и подкрепата на колегите ни, на нашата директорка. На родителите, много често, да. те ни помагат. Самите деца също ни помагат. Не може един голям ансамбъл да се крепи на един, двама, трима, четири човека. Това е едно колективно изкуство. Като го казвам изкуство, визирам не само крайния продукт, който публиката го вижда на сцената. Колективно е всичко, цялата организация на този краен продукт. Като се започне от замисъла, след това самата организация, разговор с осветители, сценични работници, дали ще бъде спонсори, дали... Това са хора, които могат и се занимават с толкова много и най-различни неща. Не лежи на плещите целият този краен продукт само на двама-трима човека. Не, в този краен продукт участват много хора. Това е ансамбъл. Ансамбъл е едно цяло. Bye.
Нашата работа е с деца. Работим предимно с деца и младежи на възраст между 6, 18, 20 години. Тоест, ние сме една част от въобще всичките работещи с деца в България. И специално ние сме една част от общността на фолклорните танцови състави, ансамбли на страната. Състава е с изключително голяма бройка танцуващи деца. Рядко и много трудно успяваме да посетим форуми на национално равнище, на които да можем да представим не само себе си, а да можем и да почерпим информация за състоянието на останалите фолклорни колективи в страната. И забелязваме, че постепенно се променя схващането на начина на изпълняване на танците. В какъв смисъл го казвам това? Танца се заучава схематично, без да се обяснява защо се изпълнява даденото движение. Без да се обяснява характера на изпълнителите, които са били първообраз, за да се почерпи информация как да се постави, да се създаде този дадения танц. Тук трябва да се изпълни с подскок, там трябва да се направи с прескок, тялото се навежда напред, изправя се назад, гледате нагоре към публиката. Схематично, всичко става схематично. Губи се точно настроението, губи се артистичността, най-вече губи се стила. Един шоп като играе наистина по-сковано, по-дървено, сякаш го е яд на нещо. Един доброджанец пък си разтваря душата, като изпълнява самия танц. Това почва да липсва постепенно в изпълнението на всички. Не само при децата, и при юношите, и при младежите, при всички. Това е моето мнение. Може би трябва наистина да се обърне внимание на това, защо дадено движение се изпълнява по този даден начин. А не защото трябва да има подскок или прескок. Или защото така е казал хореографът. Ние точно това се стараем да направим чрез нашите танци. Първо да обясним на танцорите, а вече чрез танцорите да обясним и на публиката. А за една публика е изключително интересно да разкажеш случка в танца, какво е станало, да стане почти като спектакъл. Значи, затова се постарахме да поставим повече сюжетни, камерни танци, тематични, да започнеш една тема. Значи, забелязахме, че обичаи също може да се правят с тези деца. Има изключително много детски обичаи, които не са правени и ние всъщност това търсим. Новото. Какво може да покажем с тези деца? Един детски обичай, примерно пеперуда, как се изпълнява, че от децата. И най-важното е публиката обаче да го разбере, защото тя, нали, ние може да направим един танц и да си мислим, че сме разказали еди какво си, но публиката всъщност да не го разбере и пак да си мисли, ами те много хубаво танцуваха.
Доволна съм и съм щастлива, че съм хореограф и бих желала и мисля поне да си остана цял живот хореограф. Харесвам и тази професия. Щастлива съм също, че работя с всички колеги, с този колектив, който се създаде тук в ансамбъла, който всъщност и заварихме. Въпреки всички проблеми и препятствия, които сме срещали, предполагам, че с Венци двамата винаги ще се сблъскваме и както до сега ги преодолявахме, така ще продължим и да ги преодоляваме за напред. В края на краищата се оказа, че съм обвързан вече с това изкуство. Мечите бяха едни, после живота ни показа нещо малко по-различно, но не е много. По-различно от това, което сме си мечтали като деца. И така постепенно, моят живот стана обвързан с този на ансамбъла, на изкуството, на фолклора. Това е.